0717 СВ 5822 КХ А0367 КХ ли беше? Там, естествено. Трагедия. РВ 2802 ХХ. Много се скърца там. Нека започнем от тук. СВ 0907 ХК. Естествено това не е окей. 2026. Там започна да се скърца пак. Там в далечината, разбира се. Дайте да ви видим, че сте много важни. СА 7947 СР СВ 7355 е СА 1339 МК и още доста други. СВ 0582 ОВО. СВ 9081 ТР. М 611 СЕ. Пак те странни камбани. И тъпо пибипкане на 5043. Нямаше защо да го прави, но реши да го прави. Много тъпо. СА 5860 РА. Очевидно СА 5433 ХК. Очевидно това са хора, които нямат удоволствие от карането. Те просто ползват автомобилите като някакъв насилствен превоз за въртене на излишен километраж, който дори не знаят защо въртат. Просто явно нямат какво друго да правят. Пак пибипка не без